Ходи и опознай себе си. Запазих тази полза от ходенето за последна, тъй като наистина смятам, че тя е черешката на тортата. Животът ни е толкова забързан и толкова разнопосочен, че често дори и не осъзнаваме, че имаме нужда да останем насаме със себе си и да видим какво има дълбоко вътре в нас. Оттам е толкова лесно да падне човек в капан на преумора, на огорчение, на раздразнение, на обвиняване на хората около нас, или на самите нас, или на обстоятелствата, които ни заобикалят. И изобщо да изпаднем в емоции, които са разрушителни за нашето емоционално здраве. Затова смятам, че разходката на някакво приятно място е прекрасен начин наистина да останем насаме със себе си и да погледнем малко по-надълбоко какво има в нас, какво ни вълнува, какво ни тревожи, какво ни радва, какво ни безпокои и да опознаем нашето вътрешно аз. Но това е една много дълга тема, която е супер интересна и за която може да направим отделна поредица от видеа за това как точно да опознаем себе си. Някакъв комар лети тук. Как точно да опознаем себе си и как точно да погледнем по-надълбоко от повърхността.